Бухлевски също отсъства значима фигура. Роман Прохаска, който по подобие на Камбуров е санкциониран. Тук претенции за Дуспа в 35-та секунда на матча. С нетърпение очакваме повторението, за да разберем дали Радослав Цонев бе фаулиран в наказателното поле. Ето го момента, в който юношите на сините падна на тревата след контакт с Екут Тиянаков. Поне според в предишното домакинство, тук срещу Черно море, той асистира за гола на Карнер, който се оказа и победен. Сега отново напрежение в наказателното поле. До гол не се стига. Левски пропуска добра възможност да победе в резултата. Още в третата минута от срещата. Отново Аймен Белоид бе замесен в положението. Успя да натисне топката, стана малко под нея. Да видим дали тя ще се развие успешно. Подаване. Тук възможност да бъде открит резултата. Димо Бакалов не се умя да излезе сам срещу вратаря, но опасността не е преминала. Спасяване на Юргачевич. Реален шанс се откри тук пред Локомотив Пловдив да поведе в резултата. Да си тръгнат поне с точка от София. Още веднъж ето това първо лошо докосване на Димо Бакалов. Трябва да кажем, че самият пас може би не бе достатъчно прецизен. В крайна сметка обаче се стигна реална голова възможност, но рефлекса, който Боян Юргачевич демонстрира. Центриране в наказателното поле. Това е Диави. Още един пропуск. Положение след положение. И то пред двете врати. Диаби все още има само едно падение с екипа на Левски. Той се разписа срещу Славия. Тогава насам обаче не се умява да се разпише. Доста така, че сигурен съм, те ще направят всичко възможно, за да стигнат поне до един гол днес. Спасяване на вратаря на Локомотив след диагоналния изстрел на Денуер. Хубав момент от матча. Бедоя видя включването от втора позиция на Денуер. Това ще бъде втората смяна на Христо Колев, освен ако отново не се стигне до някаква промяна. Изстрел сега към вратата на Юргачевич. Не бяхме виждали нещо подобно от доста време. Миланов. Получи се рикошет. Бедоя. Ъгъл фудър. Мики Орачев ще бъде. Краев. Сега Денуер. Включване и на Живко Миланов. Центриране в наказателното поле. Мики Орачев удар с глава. Спасяване 1-0. Мигел Бедоя, простете, се разписва в 77-та минута. Първо попадение за испанеца през този сезон. Оказва се на точното място и успява да донесе радост на феновете на Левски. Стойчо Стоев, разбира се, също има повод да бъде щастлив, макар и да не ни показва това с гримасата си, но все пак търпението на Левски даде резултат. Мигел Бедоя се разписва след удара с глава на Мики Орачев. Така смяната, която преди няколко минути направи Стойчо Стоев, дава своя ефект. Ето го удара с глава на Мики Орачев. Именно той се появи на терена преди малко. Сякаш и Елха Рубин не реагира по възможно най-добрия начин, но все пак трябва да кажем, че удара на Орачев бе от много близка дистанция. Вратаря на Локомотив изби топката не навън, а навътре. На практика я отклони точно към Мигел Бедоя, който нямаше как да сбърка на празна врата. Крумов, подаване в наказателното поле. Възможност за Локомотив. Разбъркване. Има ли кой да нанесе завършващ удар? По атрактивен начин Веселин Минев.